Здравейте в този хубав есенен ден. Какви хора ще управляват общините ни? Изборът продължава в неделя. Подкрепете нашите кандидати. Те са умни, подготвени, организирани, дисциплинирани и грижовни хора. Преди тези избори имаше мрачни прогнози как БСП изчезва, БСП загива. Резултатите разбиха на пух и прах тези прогнози. Стартирахме от пета политическа сила, а днес сме втора. По брой избрани кметове на първи тур – 44. И отиваме на 45 балотажа, поне половината от които мисля, че ще спечелим. Днес сме трета политическа сила по брой избрани общински съветници. И сме една от двете, които единствено повишават резултата си на тези избори. Ние с 50 000 гласа. Всичко това дължим на вас и на нашите кандидати. Дължим на вас, хората, които ни подкрепихте и вярвате, че през всички тези години не ви предадохме. Ние не предаваме хората, с които вървим заедно. Не ви продадохме вашите интереси заради нашите лични. И ето, резултатът е на лице. Нека продължим заедно и в неделя, а и в следващите 4 години. Защото в неделя избираме управлението на следващите 4 години. Най-стабилното, това, което е най-близо до вас. Гласувайте, без да се страхувате. Не продавайте гласа си. 100 лева днес няма да решат проблемите ви. Ще ги решаваме заедно в следващите години. Защото имаме много работа. Трябва да продължим разграждането на феодалните общини, на зависимостите, на кражбите и на лошото управление. Ние останахме единствената алтернатива, която през тези години не влезе в такива зависимости, не участва в сглобки и в сговори зад завесите. И ви благодаря, че оценихте това на първия тур на местните избори. Вярвам, че ще го направите и в неделя. Пожелавам успех на нашите кандидати, а на вас здраве, сила и смелост, за да продължим заедно истинската промяна. Тя е възможна. Подкрепете ни и вашата подкрепа днес ще ви върнем 10-кратно. Благодаря ви и на добър час!